Здравейте, прекрасни хора! Радваме се да се видим днес. Както знаете, днес сме се събрали точно на връх новолуние с една специална гостинка, която е моята лична астрологка и съм много щастлива, че я познавам. А именно малко повече да се гмурнем в дебрите на астрологията, именно това как можем, благодарение на звездите, на Луната и на планетите, да създадем точно тази връзка, която заслужаваме с партньора, с себе си, с всички наши любими хора. Така че още веднъж много се радвам, че сме заедно и че сте си отделили от времето да бъдем естествено заедно и да намерите вашите отговори днес. И да не губим повече време. Да, здравейте, здравейте. Сега ще ви представя Виктория. Тя всъщност сега ще й дам думата. Обаче за всички след това, които слушате и които се присъединявате, много ще се радваме да споделите защо решихте да дойдете на тази среща. Естествено, вие сте част от Viber обществото за щастливи отношения, защото не случайно сте попаднали там и така. И давам думата на Вики. Давай, представи се, Вики. Здравейте, прекрасни хора! Първо искам да ви благодаря, че сте отделили от времето си това да научите нови знания и да развиете себе си, и така да постигнете по-добри взаимоотношения и с вас самите, и естествено с другите. Аз се казвам Виктория Николова. Моята мисия е всъщност да помагам на хората да открият себе си, да разпознаят своите силни и слаби страни и всъщност да им покажа как енергията на планетите работят и кога да натиснат гъста, в коя сфера и къде да отслабят. Естествено, също много хора ме търсят, когато са на кръстопът, когато са объркани, когато не знаят какво да правят. Аз, чрез моите знания и умения, им помагам да достигнат до правилните отговори. Всъщност, както разбрахте, аз съм астролог, също съм сертифициран треньор по личностно развитие, тест практик, също съм водила много лекции на тема здравословен начин на живот. И като цяло имам доста богат и разнообразен опит, с който мога да бъда изключително полезна на много хора. И това е в общи линии с две думи. Добре, Вики. Искам да припомня за всеки един от вас, който знам случайни срещи няма. Вярвам, че и вие така вярвате Както и и нашата мислите. Дари не беше никак случайна. О, да. Аз съм мнение, че в най-точния момент си привличаме най-точните хора за нас и така си се сприятеляваме под една или друга форма, което е уникално просто. Тя Вселената ни събира, нали, в най-точния момент, както споделих. Пригответе си въпроси за Вики и накрая тя ще отговори за всеки един от вас. Дали в чата ще го напишете или ще се включите с камера, както го усетите. Съответно, Вики ни е подготвила определени изненади, но за това ще научите малко по-късно. Тези от вас, които останат до края на срещата. Вики, сподели малко повече. Сега сме точно днеска и на връх новолуние. Просто съдбоносна среща, бих казала, на всички от нас. Какво означава новолуние в Везните? Ти беше ми споделила малко повече информация, която пуснах. Разясни ли така какво, ако хората за първ път чуват астрология, новолуние и така, какво е необходимо да знаят за този период от тук натам? Така, новолунието, в крайна сметка, първо да кажем, всъщност Луната е много ключова за нашата енергия. Тя влияе на приливите, отливите. Ние съдържаме 70% вода, така че това е доста изключително ключово и важно събитие. И тъй като двете светила, Слънцето и Луната са в момента, всъщност това е новолунието, двете светила, те сливат своята енергия и се получава едно завихряне, едно синхронизиране на мъжката и женската енергия, тъй като в женската карта Луната отговаря за женската енергия, Слънцето за мъжката енергия. Те в момента сливат своите две мощни сили и така много лесно по-силно се канализира енергията, за да се реализират много неща. И тъй като в момента Луната е в знак Везни, именно нещата са свързани с темата с знак Везни. Друго, което искам да кажа, всички, които са родени около тази дата, всички, които имат планети около 28 градус, нали, все пак трябва да, ако са запознати и знаят, доста по-лично лично ще ги засегне това нещо. Всъщност новолунието се случи днеска в 3:25 в 28 градус. Друго, което мога да кажа, че всъщност
Слънцето и Луната също отговарят за майката и бащата и като цяло за нашето съзнание, нашето подсъзнание и когато те са в синхрон, просто много по-бързо се материализират нещата. Друго, което мога да кажа, че въпреки, че новолунието е доста хубаво така като събитие, точно днешното новолуние има така и една кратка изненадка, тъй като има една малка тал квадратура, което е малко по-нехармоничен аспект между Плутона и Юпитера, които дават така малко ескалация над емоциите. Може да се чувствате днеска на моменти по-емоционално нестабилни и всъщност от някакви дребни неща прекалено много и силно да преекспонирате, да се преувеличава. Моя съвет към вас е, ако някой, нали, се засегне за нещо дребно или по-емоционално ги усети нещата, просто се успокойте, заземете се, балансирайте се и изчакайте да отмине, защото в крайна сметка енергията е малко такава, но мощната енергия на новолунието е по-хармонична, по-силна и вещае хубави неща. Всъщност новолуние във Везни, това е за начало, тъй като е свързано с темата на партньорството, с темата на... Пак искам да отбележа. Партньорството и любовта са по два различни знака в астрологията. Защото с любовта се срещаме, но с партньорството градим взаимоотношения и за да се изгради една стабилна и здрава връзка, реално погледнато трябва да се работи. Не е само удоволствие, то си е доста осъзната работа. Друго, което искам да кажа, управител на това новолуние е планетата Венера, която всъщност в момента е на трон, в най-силния си знак, в знак Везни, което от една страна допълнително внася така една хармония да се случат нещата, да се постави едно ново начало в взаимоотношенията ни, във всякакъв вид партньорства. Това може да е дори и раздяла, дори и брак. В смисъл, това пак е ново начало. Въпросът е, че сега започва, сега стартира, кулминацията ще се случи до година, април месец, така че в момента спрямо вашите намерения, спрямо вашите вибрации, спрямо вашата енергия, спрямо вашето израстване, ще се случат така много различни неща. Аз ще ви дам доста ключови елементи и неща, които да развиете, да се развие естествено по най-добрия начин за вас, но си зависи от вас самите. Друго, което искам да кажа, че в момента планетата Оран прави един куинконг със самото новолуние, което допълнително дава така един стимул да подобрим отношенията си чрез нова енергия, енергията от отгоре. В крайна сметка Оран управлява знака на астрологията, така че защо не чрез астрологията да подобрите отношенията си, но и доверявайте се на посланията, слушайте интуицията си, слушайте нещата, които ви идват по нестандартни начини при вас, слушайте новите неща, те ще са ключови. Друго, което мога да кажа, че точно на днешния ден има също един много хубав аспект между Марса и Меркурия. Правят един хубав тригон с Юпитер, което значи, че всички нови начинания, които са добре обмислени, с вложена позитивна енергия, когато така е мащабирано нещото, то ще вещае хубави успехи, така че ако наистина сте настроени позитивно към нещо и имате стимул да действате, направете го. Друго нещо, което мога да кажа, че темата на това новолуние е свързано с партньорство, взаимоотношения, сделки, баланс, хармония, красота. Красота във всичко. Венера е управител на новолунието, но везните това е красота, естетика, уют. Дали ще се погрижите за себе си, дали ще се погрижите за дома си, дали ще си купите нещо, защо не? Красотата и баланса и отношенията е много ключово нещо. Така, в общи линии това е ключовото нещо за това новолуние и не знам кога да споделя какво е хубаво да се направи на днешния ден. Не знам, Дари, дали сега е удачно да споделя за желанията. Как... Да, ще споделиш. Точно това исках да припомня, че ще ни дадеш и практически съвети. И тези от вас, които до момента нали, не знаят как да си формулират желанията, това ще го оставим за черешката на тортата. Добре, добре. Накрая. Вики, да ми споделиш всъщност и според теб, кои са, има ли някакви правила според и на твоя опит, нали, база на твоя опит, за щастливи отношения, партньорски отношения в случая, нали, говорим? Какво би Абсолютно. казала по този въпрос, по този Има. казус? Има такива правила. Аз също мога да кажа, че са доста ключови и доста важни. Много е лесно просто да ги знаеш, много е трудно просто да се използват. Затова първо, преди да кажа правилата, искам само да вметна една бърза вметка за видовете Мгм. връзки. Защото е много важно хората да осъзнаят, че, пак казвам, партньорството не е само удоволствие. То си е работа, то си е осъзнаване, то си е активно действие по темата. Така че
Първо, много е ключово да разберете и да осъзнаете какви са видовете връзки и какво искате да привлечете във вашия живот. Има четири, тъй като освен астролог, аз съм и сертифициран треньор по личностно развитие. Първия вид връзка, която мога да споделя с вас, е всъщност интимната, сексуалната, която там огъня е супер силен, супер така. Тя започва много бързо, много страстно, но и много бързо приключва. Тя си изиграва ролята и така отминава по най-бързия начин. Другия вид връзка, това е чрез разума, тя е по-скоро менталната. Тук избираме човека спрямо разума си, с него ще ни е удобно, с него ще ни е така практично и там обаче липсва някакси любовта. Просто живеем, защото ни е окей. Но дали това искаме, всеки си избира сам за него си, разбира се. Следващата връзка е кармичната. Тя е много интересна връзка. Аз съм благодарна и че съм имала щастието да изпитам това нещо, защото те са връзките, които са трамплин. Те просто те карат да растеш, да се развиваш, да осъзнаваш травмите си и да ги отработваш. Аз съм супер благодарна, защото това е изключително ключов елемент. Сега ще ви обясня нещо интересно за тези връзки по астрологията. Това са души, които имат опитност от минал живот. Те са си всъщност някакъв договор се е създал между тях, за да могат да отработят определени модели в сегашния живот. И реално погледнато, чрез любов към един към друг са си избрали единия да наранява по някакъв начин другия, за да може да израсне душата на другия. И когато има два модела на развитие, когато се разплетят възлите, тогава хората или започват една хубава хармонична връзка, или просто разбират, че са изпълнили целта си и всеки поема по своя път, но се разделят с любов. Това е много важно да се знае. Защото ако не се е развързал възела, те няма да се разделят с любов и модел ще продължава. Тук ще продължава работа и трудни отношения, така че много важно дори раздялата да се осъществи с любов. Това е много силно, защото много е лесно да се обичаме, като се запознаваме, като са пламъците в началото, но да се разделиш с любов, това е доста ключово. И последната връзка, която е наистина яката, така да го кажа, това е душевната връзка. Това е когато попаднеш на човек, който имате привличане, но не е така огнена страст, като нали, при първите. Има комуникация. Вие с този човек просто се чувствате, все едно го познавате от години. Не е нужно да се правите на каквото и да е. Просто сте себе си, естествени сте и всичко се случва така с една много по-голяма лекота. Тогава обаче ще се случи това, когато вие сте преработили много модели във вас самите, отработили сте много травми, повишили сте много силно високо вибрацията си и сте привлекли такава душа, от която всъщност имате нужда. И тук идваме вече до правилата. Какво всъщност трябва да се направи, за да стигнем до там? Първото и ключово нещо е първото ключово нещо са всъщност мама и тате. Това е със Слънцето и Луната в картата, мъжката и женската енергия. Докато не приемете, не простите и така не отработите травмите от детството от моделите на майка ви и баща ви, просто, така да го кажа, няма смисъл за какво да говорим. В смисъл ще си получавате токсични връзки, ще имате трудности и това е първото нещо. Да, много от вас ще кажат, ама майка ми е еди си каква, баща ми е еди си какъв. Те са много токсични. Да, така е. Аз не ви карам обаче нали, не ви карам да ги променяте. Няма как. В смисъл, такива са. И те са израснали от токсични родители, и те са взели някакви модели. Просто ги приемете. Те са такива каквито са. Те са ви дали най-ценното на този живот. Те са ви дали живота. Така че приемете ги, простете им. Има много техники и Дари може да споделят, нали, това е доста силно е в тази част, нали, с писма и така нататък. Просто простете и приемете, за да продължите напред. Но не ви карам да постоянно да се чувате с тях, не ви карам постоянно да живеете с тях. Просто простете. Дори те да не го приемат по този начин, извинете им се, кажете им нещо мило, дори и те да не го приемат, вие сте го направили, вие сте направили крачката. Оттам насетне тяхната реакция не е толкова важна. Вие сте свършили вашата работа. Така, второто правило. Тук, Да. преди да продължиш, искам да кажа, че да, с родителите аз това постоянно го говоря. Няма как да си щастлив и тая връзка, където се казва всичко по мед и масло, да, съществува. Аз живея в такава вече колко години брак и семейен живот. Обаче тук специално за прошката, а,
Хубаво е човек да го направи, когато наистина иска и не на сила. Защото всъщност прошката е най-висшият акт на любов, който може да дадем на себе си. И то не го правим толкова заради другия, заради бившия, настоящия, настоящата. Не, ние го правим за себе си, защото по този начин се освобождаваме. И отваряме една скоба, особено ако имате деца. Вики сподели тук за нали, за приключване на връзки и така, пък ако имате деца, всичко, което задържате, яд, гняв, упреци, обиди и така нататък към бившите си партньори, партньорки, това отива при децата, така че наистина бъдете малко по, нали, осъзнати в тази посока. И тук е момента отново да споделя, защото виждам, че дойдоха още хора. Подгответе вашите въпроси към Вики малко по-късничко и тя ще ви отговори. Така че, също, какви, много ни е интересно и на нас двете да ни споделите какви всъщност предизвикателства в момента срещате във вашите отношения. Защото, както разбрахме, нищо случайно не ни се случва. Вики, можеш да продължиш към следващото правило. Добре, благодаря ти, Дари, за така доброто обяснение, тъй като ти си специалиста в тази област, как да преработи моделите, така че много ти благодаря. Сега, другото нещо, което е второто правило, което е изключително важно и ключово, за което много често забравяме. Всъщност да се погрижим за вътрешното дете и да си дадем любовта на нас самите. Това може в картата, както казах, първото правило е свързано с майката и бащата, с слънцето и с луната в астрологията. Второто правило е свързано с вътрешното ни дете или начините, по които ще си даваме удоволствие на нас самите чрез планетата Венера. Много лесно може да се види това, но хората, които са по-осъзнати, по-развити, така, те си ги усещат нещата много интуитивно. Просто давайте удоволствие на душичката си. Грижете се за вас самите, се едно се грижите за собственото ви дете. Не забравяйте, че вие сте все едно. Приемете така, че вие все едно сте си родител. Давайте си удоволствие. Както за вашето дете го правите, естествено, ако имате дете, знаете, разбирате ме за какво говоря. Давайте си удоволствие. Ако обичате да танцувате, тъй като аз като зодия рибка, танците са много свързани с мен, давайте си възможност, отидете, забавлявайте се, танцувайте. Това е много важно. В същото време, под това да се грижите за вътрешното си дете, значи да се грижите и за вас самите как изглеждате, как в здравословен план, защото много често така здрав дух в здраво тяло. Ако ние не се грижим за физическото ни тяло, което е всъщност най-ценната ни материална придобивка в този живот, енергията ни няма да е толкова така, на такова ниво, така че пийте вода, хранете се здравословно, спортувайте докъдето е възможно, естествено. Въпреки това, енергията е най-важната, да работите върху своите убеждения, върху своето мислене, върху своето духовно израстване, но когато комбинирате всичко заедно е още по-хубаво. Това е второто правило. Третото правило е всъщност така, много, много интересно, много, много силно и много трудно. Знам, че живеем в такъв свят, в който жените можем всичко. Жените можем да караме коли, можем да създаваме, да работим и така нататък, но не забравяйте, без мъжете сме загубени. Мъжете са много важни. Ценете, уважавайте и се възхищавайте на мъжете, защото без тях просто нищо няма да е също. Без тях не можем да се създадем сами деца. Реално, колкото и, така да го кажа, малко неща повече да правят нас, нали, има етапа на страни. Примерно, те са много физически, много по-силни, могат да вземат нещо, могат да... ам, не се притеснявайте да помолите някой мъж, не се притеснявайте нали, да ви помогнат. Просто покажете слабост. Вие сте жени. Мъжете, за това са мъжете. Те са сила, която трябва да... Това, по този начин ние дори ще засилваме тяхната енергия, когато разкриваме нашата слабост пред тях. Така че уважавайте ги, ценете, възхищавайте им се, въпреки че ако не сте видяли пък такъв модел от детството, малко ще е трудно, но с осъзнато си старание не е невъзможно. Така че това са А, основните правила, за които исках да споделя. Да, тук специално бих добавила, Вики, където каза, нали, за слабостите, по-скоро да си позволим да сме уязвими, но наистина, ако имаме такива травми и сме видяли, примерно, майка ни всичко е правила, въпреки че, нали, и баща ни е присъствал в нейния и в нашия живот,
Тук казвам, че е отличен опит и аз така всичко сама си правих предишните връзки, така се претоварвах и после даваше едно недоволство и дразнене от партньора, но той какво ме е виновен човека, че аз имам такива травми. Нали? Тук вече идва нашата лична отговорност и то не да го правим от позицията на сега ще ти натрия носа, аз всичко мога, ще видиш ли, нали, защото той почва да не вижда на подсъзнателно ниво като негов приятел, а не като негова жена, негова любима. И става там едни други объркани модели. Но това реално наистина се случва, защото ние може да искаме много неща, знаеш, че ти работиш много върху себе си, не се познаваме от вчера с тебе. Нали, на ниво може да си казваме много неща, но подсъзнанието там вече е друга материя. Та за подсъзнанието ще си говорим лично с мен. Така, Вики, може да продължиш. Да, виждам тук, че питат до кога е ретроградния Меркурий, но после ще отговориш да не се Той още не е разсейвам. почнал, но после ще ви кажа. Още не е А, почнал ретроградния, другия окей. месец. Добре, добре. Ще го изчакаме още. Просто нали, започнахме, че имаме малко проблем с техниката и споменах, че всъщност когато има хора, тъй като аз съм родена с ретрограден Меркурий, за това понякога се случват такива неща, но Меркурий е директен. Всичко е наред в момента. Просто проблема е в моята градина. На етапя се така. Да, тук се сещам, където, когато ми правиш ти хороскоп, аз мисля, че при мен сила беше някаква Меркурия. Твоя Меркурий ще го спомена малко по-късно, ще го дам А, за пример. Той си ми е добре. слабост, така че Че на мен ще ми е интересно да ми припомниш някои неща. Добре, добре. Добре. Между А, другото, докато се подготвях за днешния семинар, точно за това Меркурий се сетих и ми е много интересно, че точно сега го спомена. то случайно енергията не върви тук, нали сега? Така е, така е. А, Вики, да се върнем малко към най-точния мъж за нас, най-точния партньор, правилния партньор. А, как една жена да разбере или какви са твоите насоки, че това е най-правилният мъж за мен? Така. Първото нещо, което трябва да се направи, всъщност мога да ви споделя къде в картата ви се вижда това нещо, но в същото време а, много е хубаво да останете сами със себе си, защото душата израства. Имаме си така имаме си ключови модели, но подробностите си зависят от нас самите. Сега ще ви кажа, всъщност, много лесно по нашия четвърти дом можем да видим с какви хора и какви личности имаме нужда да живеем. Примерно, давам пример със себе си. Аз съм с стандартната домова система. Четвърти дом в рак. Аз имам нужда да живея с грижовен човек, който ме обгрижва, който си ме глези. Това ще ми достави на мен удоволствие. Другото, което е хубаво да видим в картата, то ще ни разкрие всъщност от каква любов имаме нужда. Моя пети дом, той разкрива любовта, ми е в знак лъв. Какво значи това? Всъщност, аз обичам, за мен е важно, когато съм влюбена, човека така, да се хвали с мене, да се радва на мене, да усещам пълната му любов и всеотдайност. Това е важно за мене. Другото нещо по седми дом можем да видим вече тук е партньорството и сътрудничеството. Какъв партньор всъщност имаме нужда, за да продължим отношенията. Тук е важно, нали, тъй като при мен седми дом е във Везни, става въпрос за хармония и баланс във взаимоотношенията, справедливост и правилна комуникация. И вече най-интересната част, нали, за някой може да не е толкова интересна, но осми дом, който показва интимността, всъщност от каква интимна близост, какво харесваме ние в интимен план и така нататък. Това може да се види в картата, но реално погледнато, моя съвет към вас, сега ще дам много интересна практика. Вземете, първо, останете със себе си. Това е много така, балансирайте се, хидратирайте се, пийте вода, защото, както Дари казва преди нейните практики, хидратирайте се, така хубаво напълнете тялото с ценни неща, яще по-лека храна, по-полезна, за да може така да се активират процесите, тъй като ам, пуснете си някаква хубава медитивна музика, настройте се на хубава чистота, вземете лист и изпишете, така помислете, всъщност вие какъв мъж искате в живота си, какво точно искате, на колко години да е, как да изглежда, но, пак казвам, в смисъл не конкретизирайте, искам спас, нали, или искам Петю, това не е окей. Просто бъдете конкретни, но не за конкретен човек, тъй като това не е окей да се намесвате в съдбата на другите хора. Просто кажете, искам човек на еди си колко години, да е еди си колко висок, това да прави, да е с такава ценностна система. Когато имаме цел, когато имаме така ясна визия какво желаем, ние тогава може да го привлечем. Ако иначе си чакаме някой,
то просто ще се въртим в кръг и първия срещат, нали, най-добре е да сме наясно за себе си, точно какво искаме и това е доста ключово, нали, за да се ориентираме и примерно дори да забравяме този списък, това е много интересно, много хора близки до мен, които се развиват, са ми казвали, срещнах моя човек и случайно си намерих списъка, какъв човек търсих, поглеждам го, ми той отговаря на всички показатели, ето. Но бъдете много ясни и конкретни, защото някой път някои неща могат така, както сте ги задали, да ви изиграят много интересна шегичка, така че внимавайте. Внимавайте много с точните и конкретните неща, които си изписвате като визия за мъж. Това ли е практиката, която искаш да споделиш днес за писане на желание? Не, практиката е друга. Това е друго. Окей, Да, добре, да, добре. Значи пригответе си да записвате. да. И Това това е, е принцип, това е да. по-различно. В смисъл, това първо трябва да го направите, това първо трябва да направите и чак тогава практиката. Ага. Да. Окей, добре, добре. Вики, какво би споделила за езиците на любовта, каналите на любовта в партньорските отношения? Те как ни влияят, нали, от наша гледна точка на нас, като жени? Ако ги Много е знаем. важно. Много е Да. важно да разберете петте основни езика. Ние всички имаме и от петте, но в различна процентност. Така че много е хубаво да го осъзнаете. Примерно, петте основни езика, сега ще ги спомена набързо. Това е единият чрез комуникация, казване на хубави неща, хубави думички, обичам те, прекрасна си, красива си. Това е единия. Другия е чрез докосване, близост, прегръдки, интимност. Третия е чрез прекарване на време заедно, ползотворно време, каране на колела, разходки, приятни разговори. Четвъртия е чрез подаръци и петия е чрез грижа, помагане в домакинствата и като цяло носене на закуска и някакви такива неща. Това са пете основни езика. И примерно, много често какво се случва? Ние действаме спрямо нашия език. Тъй като, примерно, аз обичам да ми говорят много хубави неща и аз говоря хубави неща. Обаче, ако това не е езика на човека, аз колкото и да му говоря колко е прекрасен и велик, той няма да се усеща обичан. Той ще иска, примерно, ако той обича през грижата, той ще си иска манджата, нали? Аз колкото и да му говоря, ти си прекрасен, той човека, докато не си капне вкусна манджичка от мен, няма да му е окей с мен. Разбирате ли? Просто трябва да опознаете добре човека, за да разберете всъщност той какво, в неговите очи, как разбира той любовта. Просто това трябва да има ясен разговор и да попитате кое е важно за тебе. Повече важно комуникацията ли, повече важна е грижата ли. Когато го опознаете, просто давайте му любов чрез неговия език, за да може той да се чувства обичан, да се чувства оценен. Иначе, ако вие го правите през вашия език и му споделете, разбира се, и какъв е вашия език, за да знае той как да подходи към вас. И той, ако естествено ни изпитва чувства и уважение към вас, той ще се старае да го прави. Абсолютно да, то важи и за мъжете и за жените тук, защото виждам Тодор се е включил. Да, независимо какъв пол сте, всеки един от нас има точно такива един или два водещи. А, Вики, аз тук може ли нещо да споделя, защото аз имам огромен опит с тези езици на любовта и Разбира към се, ти си детето, силна в и тази към част. партньора. Значи, има и такива книги. Гари Чапман е един от психоаналитици, или как се водеха там, психолози семейни. Може да си намерите езиците на любовта. Има и при децата специално. Но най-бързото нещо, ето практика, не случайно ви идва сега да я споделя с вас, за да не се чудите какъв е този водещ език на любовта, на партньора или на съпругата ми. Директно отивате и ги питате, ти как разбираш, че аз те обичам? И слушате с 10 уши и си записвате и давате повече от това. Това не означава, че не може да му подарявате подаръци. Ако водещи език на любовта е обичам много да те гушкам, да те докосвам и да имаме повече интимни моменти заедно. Просто, нали, по този начин на подсъзнателно ниво човекът се чувства наистина обичан. Не, че другите канали и нали, изненади, които правите за него отношения не са важни, но резервуара с любов му се пълни от един основен. Имайте го това предвид. Да. Много ще е интересно тук да изподелите дали сте чували за тези езици на любовта. Виждам, че тук Бояна пише, явно тя е чувала. Да, може да споделите. Окей, добре. Вики, всъщност, как ни влияят? Ти започна да споделяш нещо, но как ни влияят тези езици на любовта, колкото по-често ни дават любов, нали, в партньорските отношения?
според теб, нали, според твой личен опит? Как Според ни моя влияят нас личен като опит е личности? точно това, което исках да споделя, че Мгм. просто някой, когато има нужда, в смисъл ще се чувства обичан чрез грижата, а пък вие му давате нещо друго, той няма да го оцени, няма да го разбере. И вие по този начин пък ще се чувствате как така, аз правя толкова много работи за тебе, а пък той не го оценява. Просто разберете какво иска човека до вас и се съобразявайте с това, ако го обичате, разбира се. Колкото и да не ви се иска, от време на време може да му сготвите нещо, колкото и да не ви се иска. Та, в общи линии това са езиците за любовта. И след това вече другата интересната, ключовата, също много важна част за травмите. Това е много, много ценно, което искам да споделя. Сега ще ви го кажа пак набързо. Вече Дария е спец в тази област. Тя също може да се включи да доразясни, но много е важно, тъй като говорихме за това в началото. Първото правило за щастливи отношения всъщност са майката и бащата, но те колкото и да ни обичат, колкото и дори и да не ни обичат, защото има всякакви ситуации, да ги приемем такива, каквито са, защото те също са израснали от токсични родители. И те също са унаследили някакви модели, а ние от тях сме унаследили някакви други травми и модели от детството, защото пак, има пет основни травми. Тези пет основни травми са ключови за нас самите и ние съдържаме всяка една травма в определено процентно съдържание. Въпрос е, коя наделява при нас. И спрямо тази, която е най-силна, ние привличаме точно такива партньори, каквито да ни натискат травмата и да можем да я отработим. Ако успеем, естествено, ако не успеем, ще продължим този модел да си го следваме. Набързо само ви казвам с по едно изречение и вече Дария, ако иска, може да каже повече за тях. Първата травма е травмата на унижението или мазохиства. Това са хора, които са така малко смачкани от родителите си като малки, постоянно им е вменявана вина и те просто са свикнали да правят всичко за другите и другите дори да се отнасят лошо с тях, те са свикнали абсолютно да са всеотдайни. Как трябва да се отработи тази травма, когато заобичате себе си, когато помислите първо за себе си, когато поставяте ясни граници с мен, така не може. Точка. Това е доста силно. Много е лесно така да се каже, но вярвайте, не е толкова просто да се отработи. Но първото нещо е да ги осъзнаем. След това осъзнаем ли ги, така, от нас и зависи докъде ще стигнем, дали ще работим осъзнато с тях, но първото е да ги осъзнаем и вече активна работа. Втората травма, нали, за която става на въпрос, всъщност е от предателството. За нея мога да ви кажа, че това е свръхконтрол, който просто отпуснете се, приемете. Много е, има така, както са казали, нека да не се гоним, че да не се кланим. В общи линии просто няма какво да направите. Обичате безусловно човека, пък да става каквото ще приемате. Няма как да контролирате каквото и да е било. Вие имате контрол само над себе си. И това е положението. Другата травма, за която става на въпрос, тя е изоставянето. Тя е по принцип травма, която се унаследява от бащата. Просто тук много хора, които имат тази травма, влизат в ролята на спасител. Постоянно гледат да помогат на някой да спасяват. За сметка на прекалено много се раздават, защото просто ги е страх да останат сами. Доверете се, отпуснете се, позволете си да бъдете сами и смятам, че не е толкова страшно. Другата травма, за която става на въпрос е от отхвърляне. Тук хората много ги е страх да не ги изоставят, в смисъл да не бъдат отхвърлени и не си позволяват да бъдат уязвими и при най-малката трудност те просто бягат. Доверете се, бъдете уязвими, няма нищо страшно и да ви зареждат и какво толкова в крайна сметка. Това, че не са се случили нещата между вас, може пък да е за добро, просто приемете го от друг ъгъл. И другата и последната травма, за която нали, ви споделям от петте основни, е перфекциониста. Или това са хора, които вечно трябва да са перфектни, да са, всичко да им е изпипано. Това, което мога да ви посъветвам, позволете си да правите грешки. Няма. Хората са го казали, който не работи само, той не греши. Така че позволете си, но най-хубаво е така, няма как да ги изчистим. По принцип, това е като майчиния език. Особено най-силната ни травма, ние с нея сме си родени, тя ни е вградена в нас. Винаги ще я имаме, в някакво процентно съдържание. Въпросът е да ги туширате до такава степен, че да са в равни проценти. Да не наделява едната в повечко, защото ще ви привлича такива партньори. Та това исках да споделя. Абсолютно. Да, това исках да споделя за травмите и тук стигаме също до една кулминация и една техника, която е изключително важна за взаимоотношението. Това е всъщност нашата комуникация и тук стигаме до любимия ми Меркурий.
Тъй като комуникацията и това как всеки изразява себе си се свързва чрез планетата Меркурий, спрямо неговия знак, спрямо неговата позиция, спрямо неговите аспекти ни прави доста индивидуални, доста интересни. Сега ще кажа нещо, вметка към на Дарито Меркурия. Дари има много интересен Меркурий. Той е така, повечето хора, аз мисъл не говоря за нея, има много други приятели с такъв Меркурий. Това са добронамерени хора, хора, които мащабират нещата, виждат голямата картина, но не винаги се умяват смисъл, те са малко на моменти нетактични, прекалено директни, прями, изстрелват го, без да помислят, че това може по някакъв начин хората да не го възприемат така. В смисъл, те го правят с добро, със сигурност го правят с добро, с чиста умисъл да помогнат, защото те виждат решението на проблема и искат директно да го изстрелят човека да го осъзнае, но те са малко по-директни и нетактични и хората в повечето случаи се обиждат и не го приемат като градивен елемент. Но аз, познавайки такива хора и знаейки с техния Меркурий, са ми супер сладки, защото знам, че го правят с чиста любов. Просто, да, тук осъзнато трябва малко, понякога просто по-лекичко да се каже, защото но пък в крайна сметка аз знам, че те го правят абсолютно с добра умисъл и това е най-чистата енергия, това е божество. Хора, които имат стрелец в карта, това е природно интелигентните хора, но минуса на тази енергия е, че са малко по-директни. В смисъл, и, по-скоро да, и директни, и нетактични, но с добра и чиста енергия го правят. Та, много е важно как комуникираме. И тук искам да заложа нещо. В смисъл, всяка една планета. Може една планета да е, така да го кажа, силна в определен знак и слаба в определен знак. Но важни са и аспектите, но важно е как ние ще го отработим. Защото, познавайки Дари преди вече ние много години, тя доста, в смисъл, тя го е отработила тотално, но в началото имахме така, усещала съм го по-силно, сега просто то се вижда, че тя е в висшето проявление вече на планетата, което е супер. Всеки си има, нали, някаква нишка, защото иначе света няма да е интересен. Ние трябва да се развиваме, трябва да растем на някъде си. Начина на комуникация е доста ключов. Сега, тук нещо, което и на мен доста ми е трудно в опита ми през годините, начина на комуникация. Сега, когато някой ви ядоса, много е важно, поемете дъх, успокойте се. Примерно, давам ситуация. Партньора ви е в къщи. Вие били сте на работа цял ден, връщате се, почвате, готвите, оправяте това. Той си е легнал на диванчето, хубаво, почива си и вие вече, ма как така сега, ти еди си какво, почвате да обвинявате, почвате да съдите, почвате да вменявате вина, агресивни сте, смисъл, вътрешно агресията ще избухнете. Чакайте малко, успокойте. Никой не ви е длъжен с нищо. Просто поемете дълбоко въздух, диасоциирайте се, погледнете от гледната точка и на другия човек. Може би той също е изморен, може би той също е имал тежък ден. И просто заявете себе си. Хората няма как да ви четат мислите, но много важно да заявите себе си по много... начина. Начина е много важен. Направете го по мек начин, бъдете меки към човека, но твърди към проблема. Например, разбирам те, любов моя, че си много изморен, сигурно си имал тежък ден, но реално погледнато това, че в момента аз се налага да правя вечерята, а пък ти си почиваш, не ме кара да се чувствам добре, защото и аз съм изморена. Почини си 15-20 минути, но ще те помоля в последствие да ми помогнеш да измиеш чиниите, да оправиш миялната, за да може след това и двамата да можем да се разходим или да направим нещо хубаво заедно, да погледам филм. Това е перфектната комуникация. Да сте меки към човека, с любов, да кажете ясно проблема и да дадете такава позиция, в която да има win-win и за двамата. В смисъл да печелите и двамата, накрая с хепи енд да се завърши, с разходка, с филмче или нещо хубаво, което обичате и двамата да правите. Аз не вярвам, че някой човек би отказал на такова хубаво и поднесено по такъв начин, нали, а, това е силата на комуникацията, нали. Аз сега, ако ви кажа, че не съм го правила, ще излъжа със сигурност, защото няма как спрямо, нали, енергията, деца, работа, така нататък, и аз ти еди си какво, но в крайна сметка това е правилното решение. Опитайте се първо да се успокоите, да се балансирате, и така, и това е начинът на комуникация. Никой не ви е длъжен с нищо. И ако почнете да вменявате вина, ти сега си лежиш тук, ти за нищо не ставаш, мале, мале. Нищо няма хубаво. Няма да се стигне абсолютно до нищо хубаво в този аспект. А,
И това е в общи линии, което подготвих и което исках да ви кажа. Много е важно да се заявявате, но да сте меки към човек. Без обвинения, без съдене и без вина. Това е ключово. Но изразявайте чувствата и емоциите. Защото вие, ако не изразявате вашите чувства и емоции, вие ще го трупате този гняв и тия негативни емоции във вас и ще дойде момента, в който ще избухнете и просто всичко пак ще се случи по нехармоничен начин. Та, стигаме вече до кулминацията на нещата. Стига Дари да ми позволи да споделя за желанията. Да, сега е момента, Вики, давай. Да, и а, след мъничко отново да припомня. Всъщност Вики ни е подготвила на вас, ви е подготвила една изненада за всеки от вас, който стане до края и естествено, за най-бързите от вас, естествено, да. Какво беше? Вселената обича бързите и смелите, които действат на момента. И естествено, ако имате и въпроси отново към Вики, задавайте ги. Дори да не са по посока партньорство, нещо, което ви интересува във връзка с астрологията. Аз ще се върна след малко тук на две споделяния на два въпроса. Така че, Вики, давай, сподели практиката. Следващата Сега практика. няма как да не го кажа. Енергията е новолунието е тук при нас. Прясно, прясно. Днеска в 3:25 новолуние в знак Везни партньорства. Чак настръхвам като го казвам. Между другото, този ден за мен е още по-специален, защото на този ден ам, една любима личност от женската част от моя род беше рожденичка на тая дата и знам, че сега ме гледа от небето и дава още повече сила и мощ да се случат нещата по най-добрия начин. Така че споделям веднага енергията на това новолуние. Вземете лист, чист лист хартия, вземете химикал. Говоря, дори да не го направите точно сега, не ме слушайте буквално. Ако искате, като приключиме, нали, направете го на спокойствие, настройте енергията си. Но е хубаво химикала да е нов, в смисъл да не е ползван за други цели, защото може да сте писали негативни неща с него. По-хубаво е да е чист, да е зареден само с желание и с чиста енергия. Взимате ли с хартия и изписвате до 10 желания. Това е много важно. 10 желания по темата за партньорството. Какъв смисъл желая... Да, това е много важно. Не казвате искам или желая. Защото по този начин вие все едно ще сте в енергията на търсещия. И вечно ще чакате това нещо да се случи. Тук е много важно така да изразите желанията, че вече все едно ги има. Примерно, аз имам прекрасен и любящ партньор, който ме уважава и ме цени. И така, изписвате си вече конкретните неща, но другото нещо, изпишете ли до 10 желания, хубаво е да са до 10, защото след това енергията малко се разпилява. Пишете го, аз имам, или аз пътувам с партньора си до еди си до Бали, до еди си каква дестинация и изпитваме невероятните някакви неща. Просто все едно се случва. След което, погледнете тези желания, след като сте ги изписали. Визуализирайте го. Усетете как вие бихте се чувствали, ако това го имахте. Усетете как бихте се чувствали до такъв партньор, който желаете. И тази енергия, подайте това намерение към Вселената, че вие вече сте готови за това. Излъчвайте го, вибрирайте на тази частота и именно тогава те ще дойдат. Много е хубаво, докато го правите, да си запалите някаква свещ, да си пуснете някаква медитивна музика и след това, като го направите, е хубаво да сгънете листа, да го оставите под възглавничката и да спите една вечер върху него. След това много е хубаво след това може да изчакате до следващото новолуние, след което взимате листа, може да го изгорите, може да го хвърлите в течаща вода, аз по принцип така правя, тъй като съм близо до морето. И просто пуснете и се доверете. Всичко се случва в най-правилния начин, в най-правилния момент. И мога да ви кажа в момента, дори да имате някаква трудна ситуация, дори да се чувствате нестабилни емоционални, не знаете това каква добра изненада може да ви носи. В смисъл, всяко нещо носи позитив спрямо нашата реакция. Пак нещо, което аз винаги ще го повтарям, докато съм жива. Не е важно колко е голям проблема, важно е колко е голям човека, как ние ще реагираме на тази трудност, какви възможности ще видим и какъв потенциал. Така че всичко си зависи от нас. Ние имаме пълния потенциал да развием най-силната си вибрация и най-добрата наша версия. Абсолютно съм съгласна, Вики, с тебе. И другото, което е тук за желанията, то си е малко изкуство, нали, да не го мислим постоянно.
Естествено, ако имаме и такива травми и убеждения, които ни пречат да се доверим, че всичко по най-добрия начин ще се случи в най-точния момент, казвам го от личен опит, защото през годините доста така съм се мъчила преди да намеря тези техники, нали, за личностна работа, знаеш и астрология и така. Просто тествайте. Не ни вярвайте. Абсолютно. Тествайте и вижте какво ще се случи. Аз съм сигурна, че ще започнат някакси нещата да ви се навързват. И то не е случайно. Сега, ако нищо не се случва, това е, както каза Вики, отново се обръщаме към нас и към мама, тати и нашите травми, защото много често, аз тук мога да кажа и от личен опит и от работа с клиенти. Вики, ако ти също имаш такива ситуации, може да споделиш след малко. Когато сме били малки, искали сме нещо и са ни казали не може или няма пари или то сега тук само за сестра ти ще дадем или еди какво седиш то си в тая посока и вие свиквате да не искате. И това вътрешно дете си страда вътре, плачете навътре, буквално. И като пораснем големи, ето сега искаме да си манифестираме, нали? Абсолютно всичко е възможно. Така че не случайно не се случват определени неща или имаме съмнения, имаме блокажи. Вики, ти можеш ли да споделиш нещо в тая посока? М, Абсолютно. от Веднага твоя ми опит. излиза много такъв силен спомен, пряко от мен. Да, А, Няма да забравя. Това явно ми е оставило доста голяма травма за моята травма, тъй като при мен е най-силната ми травма. Сега ще ви я споделя нещо лично. Травмата на мазохиста и унижението, която е осъзната, отработена и доста намалена, така че гордея се със себе си и съм благодарна на партньорите, които са били в живота ми, защото те са ми я показали ясно и аз съм я осъзнала, за да мога да взема мерки и да работя върху нея. Но откъде е да. тръгнало всичко? Тъй като аз много обичам майка си, тя е прекрасен човек, но тя е израснала и тя от токсични родители, тя следва така модела на поколенията ни от женската енергия. И поведението и реакциите по някакъв начин ме е накарало да не мога да изразявам своите нужди и желания. Няма да забравя това, което ми е останало на мен и явно оттам ми е тръгнала силно травмата. Може би съм била на 2-3 години, обаче явно, щом си го помня много добре, а, просто това е нещо, което и не кой знае какво, реално не кой знае какво, обаче много ме е засегнало. Мгм. Примерно в ситуация, когато на времето нали, не е имала толкова голяма финансова възможност, отиваме до магазина и тя, жената, естествено, за да не се притеснява като всяко дете, искам това, искам това, искам това, казва, сега като отидем до магазина, ако някой те пита, нали, не искаш нещо, казваш, че нищо не искам. И аз отивам в магазина и мама почва да ме пита. Даже тя ме пита. Искаш ли нещо, маме? Не, не, не. И чак продавачката, ама как така? Наистина ли нищо не искаш? Ами да, нищо не искам. И продължава да ме питат. И мама продължава, искаш ли? Не, не искам. Нали, мама вече ми е дала заповед, нищо да не искам. И в този момент тя ми купува нещо в крайна сметка. То явно и на нея сигурно е станало от неудобно, че съвсем нищо да не искам. Обаче аз директно, нали, мама, какво откаже закон, авторитета и това е. И купува ми нещичко там и толкова много обаче вътрешното ми дете, това го е, че аз трябва да съобразявам и нямам право нищо да искам, че това до такава степен ми изигра много интересни неща, че трябваха ми, няма да казвам на колко години съм, обаче доста години ми трябваха, за да го осъзная и за да мога да го преработя, така че моделите от детството са много ключови и травмите са много важни за нашите взаимоотношения. Да, Да, то в един момент, както и аз обичам да казвам, първо поздравление, че си го осъзнала, че си го освободила и си го отработила, защото то нещо като, примерно, ако сме имали, примерно, студена майка, нали, не случайно тръгваме в тази посока, защото независимо дали сме мъж или жена, партньорките, които са до нас, те отразяват връзката ни с мама, ако изобщо сме имали такава. Дали ще е студена, дали ще е много работила и нямала време за нас, липсвала ни е тая подкрепа, или пък сме били осиновени. Всякакви ситуации има, нали, в живота, но докато не се обърнем на там и не преработим, просто всичко ни е като копи-пейст. И ние ще продължим да абсолютно. си страдаме, ще продължим да ни се натискат тия бутони, където сподели. А всъщност, дето се казва, не се знае как подсъзнанието ни го е разчело като травма, създало или сме унаследили от нашите родове. То просто ние сме си с 134 души зад нас, както днес
с една клиентка работихме, тя вика, откъде тръгнахме, къде стигнахме. Тя искаше да я освободи убеждението, че се си мисли негативно, а пък се оказа, че има страх от емоционално нараняване. Просто не се знае просто къде, какво Да. ни носи и ни пази подсъзнание. Да връщаме се всъщност Само за искам да вметна общуването. нещо за секунда. Да. Извинявай, хора, искам да ви споделя, тъй като аз от години работя с Дари, изключителен професионалист. Тя беше човека, който така изчисти една от най-тежките травми в моя живот, за което цял живот ще съм и благодарна. Обичам те, Дари, и наистина много ти благодаря. Изключителен професионалист на мен. В смисъл, вярвам, че всеки човек си има неговия човек. Тя лично за мен работи просто а, напипа ми много бързо, буквално на третата сесия ми изкара травма, която я носех. В смисъл, по-скоро така убеждение, много, много грешно вярване, което дори се изразяваше на физическо ниво. Беше много силна ключова сесия. На третата сесия просто го изкара от мене, от раз и се промени всичко на момента при мене от три сесии. Нали, при всеки работи за всичко, различно, но в крайна сметка, който си го може, си го може и който е отворен и е стигнал вече до момента за освобождаване, нещата се случват по най-добрия начин. Благодаря ти, Вики, и аз те Мгм. обичам. Да, то просто, то трябва, като всяко едно нещо, всеки един навик, нали, всичко се развива и се посвещаваш буквално на този път. Поне за мен това е начина и то просто си личи, нали, в тази посока. Сега искам да се върна тук на въпросите. Мисля, че Само беше да за... вметна още нещо, Дари, Да, тъй като ние с Дари си обсъждахме, че ще е много кратка среща за 30 минути, обаче аз си знаех, че ние с Дари като се срещнем, просто няма как да се случи за 30 минути. Това няма как да стане, така че да да продължаваме. сме полезни тук на хората и на обществото. Та Вики, кажи, кога е ретроградния Меркурий? Сега, дишайте спокойно, до края на октомври няма ретрограден Меркурий, действайте си, сега е хубав период, новолуние, нови начинания, нови дейности, творете, действайте каквото мислите, всичко свързано с красота, всичко свързано с покупки хубави за дома, глезотики, отношения, взаимоотношения, сделки, окей. Но до датата, тададам, 9 ноември. 9 ноември Меркурий става ретрограден, но бъдете внимателни по-скоро от началото на ноември, защото след това влиза в такава позиция вече, която пак не е окей да се действа. Сме стационарен става и по-скоро от 3-4 Мгм. 3-4 ноември, каквото правите, след това застой малко, спокойствие. Успокойте нещата, защото в крайна сметка Меркурий, нали, хората, които са родени с ретрограден Меркурий, е окей, но то е окей за вътрешния баланс, да могат да получат осъзнавания, повече Мгм. решения, но когато е за действие, дори за нас не е окей. Така че бъдете внимателни в това отношение и така. Аз точно това ще исках да те питам, нали, като следващ въпрос, хората, които са родени с ретроградния Меркурий, ма ти вече го сподели, така че Ами, какво прочетох ти мислите, означава? Дари. Просто телепатично ми го предаде. Да, определено да. Ами, добре, засегнахме тук. А когато ти е управител, това ли означава, че ти си родена или роден, когато е бил период на ретрограден Меркурий? Той не ми е управител. Управител е всъщност управител на картата се води управителя на асцендента. А всъщност Ага, Меркурия, ако си примерно асцендент Близнаци или асцендент Дева, той наистина е управител на твоята карта. В случая той не ми е управител, но да. спрямо това, когато ти си родена, тъй като когато човек се ражда, Ага. той сключва договор. Нашата натална карта е договора с Всевишния, с ключовите точки, с важните неща, които всъщност ни показват така на къде душата, каква енергия има, какво трябва да развива. Дава се, примерно, аз също, моя Меркурий, така и той не е от най-силната позиция, но той е един вид връзка с Всевишния. В смисъл, той не е за Мгм. толкова силно изразяване, но аз съм благодарна, че имам пък душа в Близнаци, за да мога да ви го изразя това, което ми се дава от отгоре като информация, защото аз лично смятам, че наистина съм пратеник, който помага на вас чрез думите и посланията, тъй като хората, които ме познават, знаят, че даже сестра ми, това ще ви го кажа конкретно от сестра ми казва, като видя за първи път да гледам карта, и ми казва, ма чакай малко, къде го четеш това? И стои така и просто не може да повярва. И ми казва, абе,
че се едно си друг човек, се едно някой ти говори. Викам, наистина, говори ми го, гласовете ми го говорят. Те просто ми дават послания за вас, за да достигне дори думи, които не използвам по принцип, тогава ми идват, защото вие ще ги възприемете по най-добрия начин. Всичко е за вас. Аз съм просто Да, проводник, наистина. Както Дари, всички хора, които помагат на другите, ние сме просто проводници. абсолютно и аз вярвам в това. Защото тук питам те, защото тук Деница е коментирала, че специално ли за Меркурий, че това е нейната планета управител. Има ли такъв? Абсолютно, абсолютно. Той Да. управлява и цялата карта и той е доста ключов, така че за нея още по-силно ще се повлияе този ретрограден Меркурий. Хората когато става въпрос за управителна карта и нали, домовете, които засяга, освен тъй като Меркурий управлява два дома, ще засегне основно тези сфери. Преразглеждане, осмислене, но не и действие. Това е най-добрият период за преосмислене, да вникнеш вътре в себе си, да, да изпишеш някакси нещата, да ги осъзнаеш за дълбоко осъзнаване и вече като мине директен, тогава действаш по темите, които са били засегнати спрямо твоя Меркурий, а за нея в случая, що ме управител на нейната карта, някакво ново начало, и вече трябва да се види другия дом, който управлява, за да се видят различните неща, но винаги Меркурия, хубаво е, всяка една планета, която дава ретроградност, то е вътрешен поглед върху себе си. Мгм, Да да. ти даде яснота след това как да действаш. Да, ако имаш някакви чуденки, или просто директно ти да дава отговорите, защото аз така много обичам да ми дават нали, отговорите планетите, не да трябва Абсолютно. се да мисля и детска да го измислям аз, да идва от мен, където наталната карта всичко казва, нали, така че който иска малко по-надълбоко, може да се обърне към Вики. Тук Анито така споделя, че и тя е родена на ретрограден Меркурий, зодия Овен с асцендент Рак. И казва, че последно време е трудно да комуникира с жени, те я смятат за конкуренция. Зодия Овен, асцендент Рак. Да. А Луната знаеш ли в кой знак е? Ани, пусни си камерата, пусни си това микрофона да споделиш. Здравейте, извинявам се на работа съм. Луна не знам къде, в кой знак ли е. Знам само, Добре. че е асцендент рак. Да, добре. Да. По принцип това е Благодаря, много много ми е интересно. интересно всичко. Супер, много се радвам. Ако знаех и Луната, щях да съм още по-подробна, но сега ще кажа набързо. Всъщност, Луната, асцендента и зодията, тъй като са Овен и Рак, те са малко два кардинални знака. Това значи, че личността е зависи как е развила своите проявления, доста силен характер и като цяло силните проявления на Овен е предприемачество, действие, инициативност. Ниските проявления са агресия, гняв, избухливост. На знака Рак високите проявления са обгрижване, всеотдайност, помагане на другите. Ниските проявления са обидчивост, вменяване на вина. Така че в зависимост от това, когато има Овен, аз като човек с асцендент Овен, мога да кажа, че много често сме с рогата напред и в общи линии, колкото и да има трудности, ние сме, да, и си действаме и си следваме целите. Възможно е, но за отношенията с жените по-скоро е важна Луната, защото в една женска карта Луната дава нашата душа. Тя е показател всъщност от нашите нужди и емоции. Тя е доста по-ключова и така. Но като цяло, в зависимост как са аспектирани, а, може много неща да се гадае и как може да се отработят, така че възможно е, но няма, да, малко ми е информацията, за да мога Да, да тук съобщя. вече, да, благодаря Тяни за споделянето. Тук вече, нали, по-конкретно, защото аз мога да кажа, че Вики, когато на мен ми е правила хороскопи, точно конкретно, буквално, нали, на какво да наблегнеш, примерно, ако има нещо, нали, в ниски и високи проявления, както ти кажа, аз ти казвам, това съм го отработила, това супер ми идва, нали, като информация и като момент, да видя на къде мога да тръгна още, което буквално за мен лично наталната карта ти дава една нова посока как да развиеш своя потенциал в определените сфери от живота ти. Дава яснота. Което Най-вече е точно, опознаване на точно. себе си. Да, това е ключа. Това е ключа. Мгм. Добре, само да видим други въпроси имате ли?
Може да пишете в коментари. Да, супер. А, тук за конкуренцията, Ани, мога да вметна специално нещо за тебе. Може би се конкурираш с майка си на подсъзнателно ниво, виж си убежденията и просто си се тествай. Аз се конкурирам с майка си, което не трябва да е така. Другите жени знаем, че те са отражение на нашата майка и връзката ни. Така че, нали, може да си говорим с тебе и вече отделно. Сега, време е да споделим. Ани, може да дръпнеш камерата. Благодаря ти за участието. А, да споделим каква изненада е подготвила Вики. Вики, ти си. Давай. Аз ли съм? Дари, ти Да, сподели ли линкчето? след мъничко. Добре. Добре. Сега, изненадата, която съм подготвила за първите 5 човека, които се запишат, е всъщност отключи своята звездна енергия. Ще ви обясна всъщност прямо, особено ще е полезно за хора, които никога не са си правили астрокарти, защото другите ще имат доста повече опит в тази насока, как да отключат своята енергия, звездна енергия и как могат да засилат своя потенциал, как да опознаят повече себе, силните, слабите страни, така че който това ще е една безплатна 15-минутна среща, която ще може да се възползвате. И това е в общи линии, което съм ви подготвила за подарък, напълно безплатно за вас и от сърце. Да, нека да кажем, че всъщност, сега ще пуснем, нали, и линка, че всъщност тя ще е полезна тази консултация и не само ако си правил, нали, звездна карта, това, нали, за всички хора. Не Още е знам, полезна първите за пет. хора, които не са си правили звездна карта. Още За по-полезно тебе ти ще е е. интересно. Аха, ти като специалист, така ли? Кой е това? М, М, така, Деница Благоева. Ето сега ви пускам само през линка, за да може Вики след това в следващите дни да се свържи с всеки един от вас. Който не е в България, нека да си напише с Тефито, знам със сигурност, че тя е в Австрия, защото си работим с нея. М, Там вече, като видиш Вики номер извън България, просто на Viber пиши на хората и там вече си се разбирайте. да. Така Като цяло че, на Viber ще си контактуваме с всички. Надявам се, че всички имат Viber, така че ами то вече в този свят, който живеем, така сме се дигитализирали. Zoom, Viber, Messenger, който каквото ползва. Нали, другите платформи имат вече по-ограничени нали, опции, но смятам, че Viber и Messenger са си вече като добро утро, здрасти. Нали. абсолютно. Вики, ти можеш да, ако нещо все още искаш да допълниш и към нашата среща, или нещо Значи, сещаш за нещо друго, да. да, това, което мога да допълня е просто не трябва да ми се дава думата на мене, защото взема ли я, няма пускане. Не, виж сега, аз ще ти я дам. Така или че съм ти я дала тая вечер. Знам, знам, И знам. да, В крайна сметка само едно искам да кажа, тъй като аз да. доста добре познавам на Дари картата и тъй като тя има много скорпионска енергия, аз имам асцендента ми е Овен, а както казваме Овена и Скорпиона, това са, те са като цяло стария управител на, на Скорпиона е знака Марс. Тъй като Плутона е висша, висша планета и тя е по-късно приета като допълнително, така че ние сме горе-долу под един знак управител и реално погледната обаче, вметката е такава. Ако аз съм полицая, Дария е баретата. Защото, значи, овните могат да изпъкват, да се активират, да се перчат, обаче дойде ли Скорпиона, просто, Дари, да Всеки да си знае внимаваме. мястото. Какво? Всеки да си знае мястото, казвам, нали, под формата Абсолютно, на метафора, абсолютно. Така че естествено. много внимавайте. Скорпионите обаче пък позитива на Скорпиона сега. Както Дария е просто напипала си го е точно и ясно кое е нейното.
те могат да са, те имат такава мощна и силна енергия за трансформация, но толкова мощна, че просто е изключително. Точно това, което прави Дари, за хората, които не я познават, тя е тета практик, който трансформира блокажи, който, нали, тя може много неща да каже за себе си, за хората, които не я познават, но тя наистина е супер трансформираща и влияе доста дълбоко на хората. Тя всъщност, тя ми подаде началото за осъзнаването на тази моя травма, но тогава още не бях готова да я пусна. Имах нужда от нея. Така че, да, това Когато е. си готов, аз казвам, не намира. Абсолютно, абсолютно. Супер. Ами, много се радвам, Вики, че бяхме днеска заедно, че така направихме тази завезна среща. Надявам се да е била много, много полезна и всеки да си е намерил неговия отговор днес, тук и сега. Както виждаме, тя Вселената ни сипе. Въпросът е да какво виждаме, нали, какво чуваме, какво си позволяваме всъщност. Защото понякога си казваме, аз това го знам. Окей, знаеш го, ама прилагаш ли го? Точно това е изкуството, защото има хиляди книги, курсове, обучения, ресурси, хора, ментори. Въпросът е какво правиш, нали? Аз това си го припомням ежедневно и припомням го и на хората, с които работя. Така че, наистина, а, действайте. А, не са химера, не са иллюзия тези щастливи отношения, щом аз го живея, Вики също. А, Това е просто начин на живот. И важното е да се надскачате и във вашите желания и така проявления, какво искате, да си позволявате да искате, защото иначе живеете живота на някой друг. Много ще се радвам да споделите. Окей, добре, формата работи. Благодаря, Тяни, за обратната връзка. Да споделите три думи какво ще си вземете от тази среща и Вики ти може да обобщиш като послание към всички, които ще гледат и на запис тази среща. Какво би искала да им кажеш от тази звездна гледна точка днес към новолунието? Това, което искам наистина да споделя на всички, тук няма вече да говоря за звезди, няма да говоря за информации, ще ви го кажа това, което ми се дава в момента като послание. Цялата настръхнах и искам да го споделя с вас. Всички вас, които преминавате през някакъв катарзис, всички вие, които преминавате през някакъв труден период, а, в момент, в който се чувствате слаби, в момент, в който вече е така, тези моменти са просто, както казват, след всяка буря, слънцето пак изгрява. Сега ще ви споделя, че това лято за мен беше такъв период. Аз горе-долу от почти една година не съм се изявявала в това пространство, но това лято се случи нещо, което ме накара да преосмисля нещата и да се върна към това, към моята мисия, защото това е много силно в мен и въпреки, че не съм се проявявала в обществото, аз не съм спирала да работя с хора, които ме търсят за хороскопи. И точно в този момент, когато стигнах до това нещо, тъй като това лято така имаха контузия, щупих си кръка, доста така неща се случиха около мене. Това ме накараха да се осмисля, да преобърна нещата. Искам да ви кажа как един човек използва трудната ситуация като трамплин. В тази ситуация много хора ще кажат, нали, сега лятото идва, аз съм затворен при положение, че и аз съм танцуващ човек и за мен танците са и астрологията са ми толкова на сърце, че просто това да се лишиш от танци за толкова много време. Аз какво си казах? Един крак няма да ме спре да живея пълноценно. С този крак аз ходих на плаж. С този крак аз ходих на всякакви дестинации, където исках. Пих си коктейлчето на плажа с дигната гипса отгоре, така че хора, не е важен проблема. Важно е колко е голям човека, важно е как гледа на ситуацията. Тази ситуация на мен ми помогна да си отворя очите, да видя кое е важно, просто да ми каже спри, стоп до тук. Може би трябва да смениш посоката. И въпреки че аз го виждах, тъй като при мене астрологията си ми го казва, Сатурна ми е на асцендента, което значи ограничи контактите, успокой топката малко, дай време за себе си. Как бе, лятото идва, танци, партита, как така? Ето, като не го правиш с добро и с желание, Вселената ще се намеси и ще ти покаже нужните уроци, но пак спрямо ситуацията аз го приех с благодарност, с любов и казах, може би това е трябвало да се случи и това нещо мога да ви кажа, че отвори много по-хубави неща за мен. И аз съм супер благодарна. Да, много хора ще ми кажат, ма как така ти си щупи крака и си благодарна? Да, благодарна съм. Защото ако не го бях направила,
нямаше в момента да се чувствам по този начин, нямаше да взема тези решения и нямаше да съм това, което съм. Затова изправете се спрямо трудностите и вземете позитива от тях. Всяко нещо се случва по най-добрия начин и да ви насочи към правилната посока. Когато ние да го чуваме с малките стъпки, идва тежката артилерия, която да ви вкара в правилния път. Бъдете благодарни. Всичко се случва за ваше добро. Аз го вярвам в това нещо. И това беше. Пак ви благодаря от сърце, че отделихте от времето си за вас самите и да мога наистина да дам полезността, която имам от опита, който имам. Благодаря ви. Благодаря ти, Вики, за споделянето, за цялото знание, умения и практики, които днес сподели, за това, че си отдели ти от времето, за да, нали, да се срещнем, да бъдем полезни заедно тук в групата. А за всички от вас, бъдете сред първите пред, за да може да си запазите място при Вики за създаване и за отключване на вашия личен потенциал. Естествено, това неминуемо води и до промени и хармонизиране на отношенията ви с вашите близки хора. Така че, беше. Тя Вселената ни дава, въпроса е ние как реагираме на това. Точно. Бъдете дейни, активни и мечтайте смело, защото мечтите се случват, се реализират на смелите. Осмелявайте се да искате и да се надграждате. И така, благодарим ви още веднъж за прекараното време заедно, за това, че ви бяхме полезни и че Вики нали, ни удостои с честа да бъдем заедно и тя да сподели своите знания и умения, за да бъде полезна на още повече хора. Благодаря ви на всички, лека вечер и до нови срещи. Да, Благодаря на благодаря, всички и на теб, благодаря. Дари, че ме покани. Благодаря.